Това е номер 3. Канела. Канела, ето. Дай на мен, бе. Бе, това пак. И аз помогна. Аз тебе... Дай бира. Това да го предвидихме. Стига си, мама. Номер 4. Чакай си година. Да изпушим една кутия цигари, как? Сори, ама не пушим. Да се чува. Номер 5. Чупене по главата си. Още малко си мисля, че някой ще дойде с нас и ще ме принуди да си чупя яйце в главата. Ето, гледайте. Толкова много предизвикателство. Дай малко да чупя. Ти ли спа? 3, 2. Чай, че не се чупя. 3, 2, 1. Фак! Да не се чупя! Само още едно. Аре, давайте, по-бързо. Номер 2. Да ядем от те. И сега пак стенската пак. Той е много гладно! Ай, логи, пи! Пи! Добре, от нас чао, ние отиваме си измием. Да.